Какво става, хора? Аз съм Иван Гейминг HD. Днес ще играем в... Къде ще играем сега? World Battle, нека да направим още една. И после друго. В кое е много е пълен? Този има 1, този 0, този 0. Аре, в този ще джойна. Поне 4 ни трябва, за да почнем битката. Видях, че има доста гледания World Battle и реших да направя клип още един. Ма не само още един, но още много ще правя. Да. Хайде. О, Джой ме, мерси, бе. Още 3. Ще почне игрица. Ако искаш да се пробваме да биеме. Ма не знам. О, може вече да почне играта. Starting in 44 в много време е... Опс. Я мръдни малко. Съжалявам за лага, ама той е от постройките на сървъра. Иначе няма как. И много съжалявам на клиповете, които гадно се чува. Това е защото много път тихо говоря. Примерно, ако някой спи при мене. Обаче сега никой не спи. Никой няма при мене. И съм перфектен за клип. Хайде. Да! Къща, пак къща ли бе? Какво да ми е къщата? Аз вече се побърках. От такова ще е. Добре. Имам 6 минути. Достатъчно да направим толкова дълга къща. И бахте. Добре. Бе, що ли е в това да е толкова ли е трудно да направите една къща? Нека да направим супер яка. Само да видя колко е широка тая. Ей, той е бридж. Точно съм го направила. Хоп, хоп, хоп. Е, толкова мисля да е къщата. Нека се направим тук това нещо си. Да, не стигне времето. Пожелавам ми го. Защото така дълга къща не мисля, че ще ми стигне времето. Защото мисля да прави втори етаж. Но това се е... Не знам. Почна бързо да го правя, ще лаги как гъс. Ето, сега кой знае колко ви е лагило. Оф май гад, 5 минути. Аз още не съм я направил. Прозорци. Ай, бързо да ги правим прозорците.
пропускаме блока, ма това е най-бързия начин. Хайде пак. Направихме сега пак. А, да, тук ще е вратата. Да. Добре. Получи в Mineplex поне... Гадното е в Mineplex, че ти дават поне 3 минутки. А ти така как ще направиш? О, много бързо е. Добре. Нека сложим декорацията. Това е готово. Друго да добавя. Bed, сега. Не. Paint. Welcome. Добре, това ми се даде. И тук ще направя това за кактуса. Не слагам кактус. Който нещо. Добре. Хоп, хоп, хоп. Не са толкова токи, хайде. Добре. И така гледаме телевизия. Добре. Това до тук е добре. Нека да направим още нещо. Тук ще ни е колекцията от цветя. Не стават цвети да сложим. Добре. Тук ще си колекционираме водичката. А тук, там лавата. Тук, там. Нека пак да вземем този камък. Добре. Тук обаче лавата. Ето я. Тук също. Тук също вода. А тук лава. Хоп, хоп, хоп.
Готово. Поне мисля, че ще е най-яката от другите. Не знам, тук стана грозно. Ама нищо. Поне мисля, че стана яка. Това ми е къщата. Така сложим лава. Двойка са ми дали. Нищо. Поне беше нещо. Нека отидем лоби и да изберем друга игра. Това обаче... Буй от Battle вече играхме. Айде ми какво е Skyblock. Доколкото поне аз не знам какво е. Вие ако знаете. Не знам. Значи, каквото и Skyblock. Към PvP арената. До твоя излон. Предмети. Това е супер тъпо. Това е супер тъпо. Супер тъпо. Добре, да играем. Няма да отидем Survival, защото ще е тъпо. Аз ще правя поредица на нея. Може няма ходя там. Нека играем Skywars. Ще го кръся Minigame, епизод 2 на Minecraft. А пък... нямам точки, бе. Трябва бия. Има минус 4. Ако загубя, ще има минус 5. Аз съм много добър в PvP-то. Това искат ви... Бъгът. Леси от везде, окей. Али каза? Сега се обърка.
Нека ходим на спауна. А пък ако има тук нещо. Има, ама не ми се ходи.